Ме първо кучето. Кучето се ме е Йоана. Добър ден. С какво храните кучето? Само с здравословна храна. Такива сандвичи, картофки, не за да му се лепят. Това е много вредно. Само с месо, чисто месо, пилешко, свинско, това е. Добре го гледате. Да. Да му дадем един гълъб. Мама, госпожа, не говорете глупости. Ето е кръв. Ай, хорем, ай, ще Спри го. Виж го така гледа. Няма да ми Ай,